Здравейте! Днес искам да ви кажа каква е разликата между един наш основен краен продукт, това са нашите випси облицовки, и декоративен продукт, който е отново облицовка, както може да видите. Основната разлика е, че при двата продукта, както ги нарекох, това е декоративен продукт. Може да видите колко е тънък. Съответно няма допълнителна основа. Може да видите на камерата. Това нещо изключително лесно може да се счупи. Не казвам, че е лош продукт, а напротив, казвам, че е декоративен продукт, защото това нещо изключително бързо и лесно пак може да се монтира на стената и да придаде една много по-добра визия от стандартните решения на пазара. Но искам в това видео да ви кажа каква е разликата. Направленията са няколко. Първо е това, което ви споменах за основата. Тя липсва, заради това наричам този продукт декоративен. След това може да видите цвета. Цвета е черен. Това нещо е със сигурност доста по-некачествено от нашите VPC облицовки, защото може да видите цвета тук е дървесен. Както сме ви казвали, VPC е дървено-полимерна облицовка. Има над 70% дърво в нея и може да видите разликата в цвета. Формалдехид тук е 0,01%. За тук не мога да кажа колко е. Процента е висок. Знаете, черният цвят, това е, как да кажа, разтопена пластмаса, най-общо казано, или каучук, или други некачествени продукти, които се вкарват. Сигурно има и доста продукти, които не знам, които влизат в състава на този продукт, което от своя страна го прави не екологичен и съответно при нагряване може да отделя дори токсична миризма. За тези от вас, които биха казали, че това няма да бъде проблем, за токсичната част, защото има хора, които не им пречи поради някаква причина, но на всеки му пречи в самата стая и помещение да има неприятна миризма, особено когато през лятото е по-висока температурата. Нашите VPC облицовки може да видите, отново, както ви казах, основата, това се нарича основен краен продукт. Защо го наричаме основен краен продукт? Защото едновременно е